Е, нали да, знаеш, бе, ти казах, това е някакво Sky Derby. До сега такова, такова тъпо не нещо не сме играли. До сега такова тъпо нещо не сме играли. Абе, а, само да кажа нещо. А, каква е целта тук, само да ви питам? Ами да се бутаме. Еми... не, чака, аз се бутнах. Уе, yeah, леле, отпраха ме, фак. Ударих къде? Негов, не знам. Къде е Васил? Аре да, аре да, да спукаме Васил, къде е? А, да ви спукам out, главата, не искате ли? Златко изляза от арената. Мерси за лута, брат, ама не мога да го прочита. Уу, е, конче пауър, оу да. Лути си бе, аз не мога да намерим това. Аз сега ще ви направя на кайму. На мене свят ми се зави, често. Къде е във себе? Чакай. Ох! Аз къде сега ти кацам на главата? Човек, а, на мене клавиатурата... Тука се сдавихме с един, с турбото. Ох! Оу! Обръщам се! Бат Георги! Губя мощност! Не стига бе, оти го добави това бе, момче. А, те хората се хвърлят. Абе, то как се взриви бе? О, има един долу. Чай са. Поне, едно копчето, копчето седи навътре, аз не мога да... Не мога да извадим. Чай. О, браво, турбо! Бе. Турбо! Здрасти брат, ела тука. Айде! Клъцах му глава. Moved over! Диди, извади се. Опа, това се взриви. Не, повече не мога натискам. Ела тука, бе! Ох... Абе, само да ви кажа, а къде сте вие, бе? Оу, оу! Иляне, ти жив ли си, бе? Да. Е, умри, бе! А, ето пич, ето пич! Той пич се приземява! Ей, сега ще го нокаутирам аз него. Ей, сега ще го нокаутирам аз него. Опа, хеликоптер, нещо! Не! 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 Жив съм! Жив съм! Ох, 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 ох. Абе, има ли други хеликоптери, бе? Знаеш, ще има Илян. Що? Това ми не трябва да си в крито. И понякога не ти се пращат покани, така че... Утре, утре ако вали, направо откачам. Няма да вали, бе. Да не вали! Нищо не съм казал. Ох, сърби. Така! Време за излитане! Да, не пожелай ми копчета да, да не ми се бъгват и... И че спечелим. Но той е па, вие се едно така не спечелихте. Ти ми пожелай да щупа на някого човека, а ти ще спечелим. Ей са, ей са върху главите ми! А! Така... Сериозно? Аз фрак, слушай, аз отдолу... Аз, той е под мене и аз отгоре кацам върху него и той ме щупи. Щупите, защото ти си щупен! Развален си, Златко! Так, отгоре ли отдолу катана? Аз бех върху него! И ме щупи. Битка! Той. Ела тука, брат, ела! Какво трябва ги атакувам? Ела, арте избърша! Без проблем, ме грабе. Ела, бе! А! Ще го избършат сега. Фак! Аре, вази, пърсака. А! Не мога! Да, да, на мене те така ми напри даже по-зле беше и грабнах. Умрете, бе! Нико! Чай, аз умитам от тука. Ай, стига, бе, вие се рендате там. Ние се... Ние се смазваме тука. Ох, фак. Оу! Чай се... Ой, ле, мале, това не го видях! Да ти шибам грозното нещо. Изчезвай. Аз не мога да го контролирам. Просто... Аз тук претенам и... Ела, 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 брат, ела. Ела да ти каца на главата. Ела, бе. Ох! Ох! Да, да. Добре. Шибат ма! Стига, бе. Шибат ма! Аз съм безсмъртен! Не, даже не пуши, даже не пуши. Гледай как ги прецаквам, те двамата се бутат един друг. Не, не ги прецакваш. Ау! Ау! Помощ! Гория! Чакай, не, само пуша. Окей. Аз съм безплатно наргиле, който иска да идва да си дърпа от мен. Ох! Да, да, да. Васего рендат от един час не може да гръмне. Мене само ме докоснаха отдолу и гръмнах. Аааа, помощ! Мене ме обработват трима! Помогнете ми, бе! Меже ме направят като някаква яма! Те отдолу, отпред, от всякъде. Айде, ме, ме зриви. Айде, довиждане! Борим Васе, колко време го рендат, нищо му няма, бе, човек. Помощ! Ама, ама те са много!
А на мене те така ми направи и айде. А! Файт! Бич! Да, добре. Ще и още не може да. Дем! Тя се самоубика двамата, браво, ебала. Не, хикс. Ох, чайте, че напускаме арената. Така, окей. Малко хелп. Малко хелп. Абе, защо нашия отбор винаги е по-малко от вашия? Само да попитам аз, а? Що се смешни си? Ох! Не бе, нашия... Не бе! Брат! Човек. Ни дей! Вас това нов хеликоптер ли? Не бе, стария ми е, защо? Бе, он не пуши май. Има регенерейшън, базикам се. А! Б! Те са... Воу! Аз като ти казвам, че съм безсмъртен, ти не ми вярваш. Нят! Нят! Конче! Конче! Помощ! Чай са! Се опитам да каца на... Не, няма къде да кацам аз. Аааа! Айде сме рахли. Айде! Аз монстър е ти от началото, найс! Как се скачеш, бе, сели? Не! Пах те, ма умниците, брат! МС! Ох, пак ме закачихте! Ей, да ви шивам и... Ой! Не! Не! Падна ми парашута! Падна ми парашута! Аз ще ви шибам! Газ нагоре, нагоре! Закачих си парашута в това! Не! Не ме пипай! Не ме пипай! Махни си тъпя парашут, бе! Аз се знам къде съм в момента. Ами да знаеш. Ох, аз съм 14, ти кой си? Аз съм DNF Тайгра. Как DNF, бе? Ти зле ли си? А DNF ще съм. Ти означава това наши как... Ех, бе! Не нормален ли си? Ун, бе! Нещо... Абе, нещо... Нещо ли ми си играе? Стига не ти си играл! Играе... Газ! Ой, не, заблях се в това, в чата! Дем! Ей, 10-17. Ари бюро. Това беше клавиатурата, не беше бюрото. Оле, дабъл джъмп! Аз съм 10-ти. Монстър е първи, как монстър ще е първи? Той е слабак на това, бе. Аз съм 25-ти. Ебала. Ой, за войчето не мога да го взема. Ара някой да падне, бе. Паднете, бе, хора! Ари долу всичките! Оле, баси джъмпа направих тука. Охо, сбутаха се, а така. Все така да се бутате, бе, все така. Ой, чай, ще изпадна. Аз ги настигнах обаче. Радвам се. Е, тук има бустовица. Фак, не успях да взема буста без да искам. Уху! Това е бас якото. Ама много трудно се пази баланс па така. Леле! Е, бак ти ме прецакаха, много лошо ме прецакаха, човек. Оле! Якия тунел! Хелло! Тук му тръгнах да напредвам и... Аз съм пети! Оу, ея! Направо ги разбих. А бях толкова назад и сега станах пети. Найс! Както винаги! От последен в топ местата. Хе-хе! Това пиц не взе за воя! Опа! Четвърто място! Incoming, bitches! Айде! Bye-bye, motherfuckers! Ох, това го много мраза. Така. Е, не е никак зле, бе! Ох! Опа! Не! Оп, ей!
тука фелнах сам. Е, стига да му ударах тебе, хора! Е, не бе, бастун! Той 50 пъти да му ударат, стига бе! Той мене ме удариха току-що, той е бастуняк. Разкарай се, ей брат! Разкарай се от живота ми, ей! Спри да ме тровиш! Спри! Разкарай се, змия такава! Не виждам! Ой! Уху! Не бе, ей! Мале, това го взех в последния момент. Yes, бич! Ох, ама той е тук си още! Не бе, ей! Да вълчо! Брат, ще те шибам! Защо? Брат, защо? Да вълне! Ще успея ли? Не знам, той успя. Значи аз трябва да успея. Аз съм 17, а бях 29. А! Паршуче! Окей. Много съм силен, бе. Yes, бе! Четвърти съм все още, даже имам шанс за трето място. Край, паднах. Вече се пак. Айде, падай. Вечно да падаш. Опа, ланга! Ох, той се путна, трети съм! Охо, трети съм! Фириш е пред мен, нали? Не бе, брат! Гри го! Това карешко те е подводило заеви. Ааа, мълчи бе! О, аз съм 14! Умри! Вразмар! Да му се не види чивания късмет! Той аз се беше забил! Беше забил като пирон и аз се забих в него! И сега съм седми! Карешко направо те разбил. Монстъра първи! Брат, абе изчезва от живота ми, бе! Не искам да те гледам. Сега какво? Какво има тука, я? Нищо. Е, стига, бе! Не, басена, гъва ли караш? Гери да не нега на друго. Не се смей, кюфтар. Това как ще го оцеля, сами обясни. Добре, оцели го. Вау. Като по чудо. Брат, изчезва от тука! Трети, седми, пети, седми... Не, днеска, хранил ли си го с карешко или? Е, аре! Не! Той е толкова нервен, но не е ял. Това от карешкото беше развален. Мале, ще дойде да ти щупа нещо. Айде бе! Стой! Ха-ха-ха! Щастие си!